Здравейте, легенди, здравейте и добре дошли. Аз съм Диана, вие сте на Шила на легенда, защото всеки, който гледа тези видеа е Шила на легенда. В Дискорд канала все още обсъждаме скетчове. Пратиха една от другите класики на Алабал. Последният път бяхме много зашеметени от тяхното видео, затова нека видим история от махлата сам или сами вкъщи. Да продължим, искам само да ви кажа, че ако желаете да си вземете такива мега яки ланци и гердани, гривни, обеци, както и пръстени, може да го направите от iStyle.bg. iStyle.bg е единствения бранд в България, който предлага мъжки бижута, но има и женски артикули, от 316 L Premium Stainless Steel, което означава, че в момента, в който вземете тези бижута и аксесуари, те няма да си променят цвета, няма да ви оставят петна и са мега качествени. И най-якото е, че доставят за един работен ден. Ако си ги поръчате днес, утре са при вас, ако е работен ден, разбира се. И на всичкото отгоре, може да спестите 10% от цялата цена, като използвате промокод DIN10. Той ви дава 10% отстъпка на цялата поръчка и така директно подкрепяте и мен, и канала, и вашата визия. А сега, нека ви име история от махлата сами вкъщи. Жанет, Гранд Маркет. Това е явно от още от старите видеа, в които те още не работят с Бесталто. Ей, красавецът! Това е един от любимите ми български лирични герои. Батката. Марина? Той има страхотна усмивка обаче. Вижте каква е страхотна. Дори е модерна, защото имат повече от един цвят. Ти от този стълб ли взимаш ток за вас? Не, аз съм от срещния дом от тази улица. Тук бая мед бургоджията взима. Трябва да има уважение между взимането на ток. Не може да взимаме ток от едно място, защото ще ги хванат. Трябва да разпределяме взимането на ток от различни места, така всичките квартали ще изглежда сякаш имат просто висока консумация на ток и всичко ще изглежда нормално. Имам чувство, че тук ще дадо гениална идея на хората. Тези хора няма ли да лягат, бе? Огасиха. Аде ще работим. Айде да поработим. И аз точно се настаних да поработя малко. Кото един я изхвърли, другия я дигна. Виж сега, това е рециклиране. Страхотни костюми. Никой няма да забележи кои са. Това са Спайдърмен на новите времена. Вкусно. Бе! Мирisa ми душата. Исма! Аман, разпран диван отиди, бе! Случва се, ето, това е по-лесно за отвора. Да си поизакаш, ако има нужда. Долу патлата. Ади, чик. Марина, ти как ще влизаш? Много си просто, бе. Аз ще вляза през вратата. Ади, чик. Проста работа, брат, как може? То тия фаса откъде ги вади, бе? Прави магия направо. Какво се бавиш, може да се бурят? Не трябва да... Няма да се бавиш така. Георге, кое време стана, бе? Гледам матч, че зни. 30 лева ток пак имаме. 30 лева ток. Са да свири, бе! Да не го плащаш ти този ток, мъкни, но за една турба пари ям на детето от солетите. Нема ли... Ям на детето от солетите. Нема свири картон, бе! Ще те върна при майка ти аз накрая, ако продължаваш да ми лайс. Марш тук, ама! Марш тук, тръвести. Ще му върнеш на майки си ората от дневния мачки си не взимат. Погаси лампата, ма! Да, това определено е преди cancel culture-а. Кой ще... Да. What? Той съседа ми няма интернет. Viva.com пак имат проблеми. Май гад. Добре, че имам 4G. Обаче е снимано преди cancel culture, защото го обиди на травести. Това, ако беше в 2022, ще да бъде cancelled.
Това е езикът. Езикът на... хората, които крадат. Айде! Леко отвънка, бе. Дигнаха шум, всичко свърши и отиде по дяволите. А браво, мане, като котка си. Като котка? Мъчуци. Проработи, де! Кой отвънка, бе? Другото котка се обажда. Ема тия сбъркани мачки. Да! Това ли е? Това ли е класика? Къде е развръзката? Искам да разбера какво се случва с тях! Само това ли е сбъркани мач? Аз съм... Искам втора част на това видео. Искам втора част на това видео. Това нещо има милион и 64к. What? Петиция за втора част на това видео. Искам да разбера какво се случва след това. Много съм инвестиран в лирическите герои на двамата оберджи. Искам да разбера дали успяват да вземат нещо и да си свършат работа. Anyway, легенди, ако желаете да гледате това видео, линк ще бъде долу в описанието. Ако желаете да подкрепите канала, може да го направите, като си вземете бижута от iStyle.bg с промокод DEAN10.